36 минути игра на стадион Българска армия. ЦСКА Байер Леверкузен 0-0. Центриране! Гол! Гол за ЦСКА! Стадион Българска армия на крака! Марката ЦСКА способна да направи чудеса. Има Йордан Тодоров преди година не наказа Леверкузен. Има Владо Манчев и Любослав Пенев не спрускаха Шахтьор Донец през 2001. Представането на червените в Европа никога не е било подчинено на логиката и е без значение от това кой играе в ЦСКА. Било то с късмет, било то с защитна или не чак толкова тактика, ЦСКА е орисан да сваля от престола царе, да развенчава фаворитите.